Ето и Payday. А в 8 часа да не забравя дават по 50-60 еп. И понякога на 300 000 или колко. Но когато главният админ е на кеф. Защото с нощи не ни даде, не беше изобщо на кеф. И за бизнесите трябва тепа скил и money скил. Това са изискванията. И като имате бизнес, ви дава заплата. Различно. И много други работи. Понякога сървъра доста лаги. Може и да се нападат гангове, само полицията не може да напада. И не могат тях да нападат. Мисля, че полицията има право, но не. 100% съм сигурен, че няма. Има си админи. Ако има хакери, пишете ID-то на админа. Ето така, например, едно it каси или само ц и ви излизат с такова. Имена с ц. И ето каси 169. Пишете на PM. Казвате ID-то на хакера. И готово. Има и кораб. Така различни работи. Сега ще демонстрираме много як скок. Както написа моят приятел на PM. Гледайте и идвайте да се мяткате от тук. Защото няма нищо да изпуснете. Както казах в началото, почти от началото на клипа, IP-то на сървъра ще го има, ще ви дам и на олда. Ето вижте какъв скок. Колите пушат и се палят. Като сте VIP имате фикс и много други работи. Ето. Извинете. Ето VIP Help. Така. Гледайте. И командите за VIP. Ето ви ги първи левел, втори левел, трети левел, но това само за VIP-ове. Четвърти левел, пети левел и шести левел. Това всичкото ще го имате. Като сте първи левел и искате да станете втори левел, ги имате и двете и така нататък до шести. И много други работи. И не знам какво друго да ви кажа. Ето служба. Влиза се и в служба само полицията. И продава се дрога, купува се. Много работи. Ако искате, аз и моят приятел да ви покажем градовете. Искаш ли, бе? Ще закараме с ФЛВЛС. Ето сега зареди бензин. Искаш ли да им покажем градовете? Ето това е дерби, така се влиза в дерби. И така. Има дерби 2 он и дерби он. F-чата. Така е F-чата. И сега си моя приятел, ще да покажем градовете.
И тук цялата игра се сейфа. Всичко ви се сейфа. Левели, къщи, бизнеси, пари, левели, епскил, мони скил, левели казах, извинете, епове, всичко. Рангове, къщи, всичко. Ето и Minecraft Talent BG, серверът на епитове. Ето вижте го тук. Извинете. Ето го. И много хубави работи. Да, може да се плува, това всеки сигурно го знае, карат се лодки. И това, ако някой не знае GTA San Andreas мултиплеер, накратко, сам не наричаме. Сигурно почти всички играете, да не я бъркате с мата. Извинете. Аз сам. Ако някой не знае, ще се оставя скайпа и ще му покажа как да се направи играта. Не се притеснявайте. Ще ви споделя екран, ще ви покажа всичко. Обаче само да ви кажа едно, ако някой имат сампа, трябва да сменят клиента на 0.3z, защото сървъра го смениха на 0.3z, преди беше на 0.3 хикси. Много хубави работи. Няма да съжалявате. Ето е един мой колега, Сман. Обикаля, човека търси издирвани. Ето, така се търсят издирваните. Обаче в момента не съм такова на служба, ето. Сега отиваме да разгледаме Лас Вентурис. Както каза моя приятел, малко е срамежлив, но няма нищо, ще свикне. Другия клип сигурно ще проговори, но ще е доста интересно. И като разгледате всички клипове, до там ще свърши клипът. Но не се притесняйте, ще има още много клипове. Само харесвайте, абонирайте се, всичко. Каквото поискате ще ви покажем, само пишете налично в VBOX или в Skype. И всичко, ето. Гледайте магистралата, гледайте градовете, гледайте назаде. Ето. И ето тук се мутва, банва, жайлва, клипва, слапва. Всички знаете. И се спами. А след това ще ви покажем Лос Сантос и сега май останахме без кола, но ето отново сме с кола, извинете. И това червеното, както виждате, е Death Match, може би, или Street Race, може би. Да, ако някой ви притеснява или лъже на ПМ, е така. Ако ви пише нещо, че продава някакво име, хайде ник в Volt или в New сервера за пари тук, първо пишете на някакъв админ, вземете му скайпа, вкарайте този, който иска да ви продаде името в дискусията, за да е сигурно. Сега ще ви покажем къде да работите, както напише на PM, моят приятел. Ако имате някакви въпроси, се пишеше с N. Но трябва да сте под 20 лева.